Какво ще кажеш? Сме на Карпатите. Много е високо, страшно, имам чувство, че ме тегли. Внимавай като вървиш. Първо гледай къде вървиш. Гледам аз. Много е високо. Много е високо. И е хладно. Има лифт. Да ти подкажат спирачките на колелото, докато си на Карпатите. Снимам ни. Алекс пишка. Да, полива цветята. Сиви. Тръгваме ли? Я да видим, къде кара ти? Карам на Карпатите. По кой път кара? Най-красивия път на света. Я да го видим. Здравейте, магаренца! Здрасти! Здравей, Бирчак! Мечко, не мърдай. Жели са, дай на линия. Какво да правим? Назад ли да дадем? То защо не би така? Какво да правим? Не, Алекс, страх ме. Да прави нещо. Боже, той меченце бе, човек. Дай маха бе, човек, знаеш колко е сот. Не тръгвай. Къде ми меченце? Е, така е бе, човек. Той е меченце.
Ти много е весело. Имаме да го изтегнеш. Добре, но тук си мислиш. Ти искаш да пресечеш така. Добре, дай да видиш. Ти не знаех, че не е така. Такова е, ти какво си мислиш? Я да видиш. Така принцип се образува много вятър. Знаеш как се чува? Да има дърпате и ще изпусна GoPro-то. Хайде да минаваме, да се приберем. И къде сме? Нямам идея, на страшно място. Ще ни покажеш ли какво има там? Не, няма да пресека от нея страна. Хайде, какво толкова? Да видим. И какво има? Язовир на стени. Там има хора, слизат надолу. Ела. Я да видим. Я погледни. Дай ти снимам реакцията. Дай. Айде само надникни, моля те. Дайте и додолу, виж. Айде. Няма, така ли? Добре. Добре. Кажи чао! Чао! Така. Зерезит. Люби стърва. Супер. Айде готово. Да. То направо не се вижда къде има края. Да видим. Чакай. Тук ще погледам. То реакцията ти е по-интересна от самата забележителност. Видях къде е края. Видя ли го? Ужасно. Да, човек е там долу. Много е. Готови ли? Малка бебе, мечка бебе. Беше бебе наистина.